Книгата е третата поред от поредицата, която професор Янчев започва преди десетилетия, свързана с разкриване на вътрешните функции на армията или използването на армията от държавата за осигуряване на вътрешния ред и сигурност. Моя първоначален замисъл беше да напиша две книги, едната до войните, другата след войните. Оказва се, че армията има толкова интензивно присъствие в обществения, в политическия живот, че очевидно ще бъдат необходими няколко книги, за да се проследят нейните вътрешни прояви. И тази трета поред книга, тя също не беше замислена да е посветена изцяло или приоритетно единствено само на събитията през септември 23-та година, но тъй като те наистина са ключови за развитието на държавата и обществото, тъй като армията изиграва решителна роля в тези събития, тъй като има натрупани много идеологически митове и легенди, свързани с това събитие, се наложи да се проследи цялостната обстановка в България през 23-та, началото на 24-та година, мотивите и замислите на комунистическата партия, на комунистическия интернационал, а също така и, разбира се, действията на всички държавни фактори. Правителство, Министерство на войната, Министерството на вътрешните работи, за да се опитам да се доближа до една максимално обективна картина към това какво се е случило за това, какво се е случило в България през септември 23-та година. По думите на професор Янчев, със събитието от 20-те години на миналият век могат да бъдат направени аналоги и със съвременната ситуация в страната. Въпрос на избор е да си избираме пътя и да си избираме съветниците, допълва той. Армия, обществен ред и вътрешна сигурност, септември 1923 година. Провалът на едно поръчено въстание може да бъде намерена на книжният пазар.